Здравейте от студиото ни в Благоевград. Днес в предаването ще говорим за началото на новата учебна година в Югозападния университет, за организацията на обучение в учебното заведение с оглед на епидемичната обстановка у нас, за новите специалности, които предлага университетът. Ще говорим също за обучението по испански език в езиковата гимназия в Благоевград. Ще ви разкажем и нещо любопитно за най-стария университет в Украина, чийто основател е с български корени. Ще ви представим и една стихосбирка, наречена «Селфи на съвремието». Останете с нас! Студиото ни сега е заместник-ректорът на Югозападния университет в Благоевград, доцент Ицка Дерижан. Здравейте! Приключи ли вече приемът в университета? Здравейте, господин Янев! Приемът продължава. Макар че голямата вълна, първата фаза премина, за щастие много успешно, но ние все още продължаваме с приема за бакалавърската степен и в момента започна вече от 1 септември започна приема за магистърските програми. Мисля, че сме в разгара на магистърските приеми. Колко са първокурсниците сега и къде имате все още свободни места? Обичам да съобщавам такива новини. Ние почти изпълнихме държавната поръчка на 100%. И радостното е това, че независимо от специфичната обстановка в региона, семействата на нашите кандидат-студенти, самите кандидат-студенти показаха много висока мотивация и избраха да учат различните специалности в Югозападния университет, които в момента, да кажа, това са 75 бакалавърски и магистърски програми след средно образование и 120 магистърски програми след завършено висше образование. Отделно, миналата седмица в Държавен вестник се публикуваха конкурсите за докторски програми. Те са 88 места на брой, което за мен е една добра възможност да се възползват младите хора от тази опция, от тази идея да продължат образованието си именно в нашия университет. А кога и как започва новата учебна година и предвиждате ли обучение в дигитална среда? За Югозападния университет новата учебна година за специалностите редовно обучение започва, тя се открива на 1 октомври. Не сме много очаровани от епидемиологичната обстановка, защото решихме да избегнем риска от събирането, струпването на много хора и тържественото откриване на учебната година. Затова в момента във факултетите текат факултетните съвети, на които всеки факултет преценява своите специфики на специалностите, които обслужва, които организира и регламентира, и ще се вземе отделно решение. Учебната година ще се открие по факултети. Може би това е добре и за всички студенти, които предстои да една част да се завърнат при нас, друга част да постъпят при нас. Учебната година ще се открие по факултети, обявите ще бъдат на сайта и ще се излъчи приветствено видео слово на ректора. За жалост, не както ние обичаме и както е прието при нас, тържествено, с достатъчно много емоции. Тази година ще бъдем по-здържани в емоциите си. Какви други мерки във връзка с епидемичната обстановка е предприело учебното заведение и ако се получи така едно допълнително осложнение, имате ли готовност да реагирате? Да. Ние понякога се шегуваме в ректората, че ако се случи огнище, да пламне огнище в Югозападния университет, ще пламне в цялата Югозападна България, в целия регион. И за това сме много внимателни. Ако трябва сериозно да кажа, ние действително се отнасяме много, много внимателно и много прецизно към всички мерки, които спазваме, защото нямаме избор. При нас учат млади хора. Те могат да са контактни, да контактуват с себе си вътре в университета или извън него, но отговорността я носим ние. Затова всички мерки, които са предписани от Министерството на здравеопазването, много стриктно се спазват при нас. Осигуряваме зелени коридори, там където имаме достъп до повече студенти. Непременно се съблюдават мерките за безопасност.
Аз използвам случая да призова всички младежи, всички наши студенти да не подценяват мерките за безопасност, а да ги спазват. Ако някой човек реши да ги наруши, той ще ги наруши без значение колко ние съблюдаваме и осигуряваме безопасна среда за достъп и безопасна учебна среда. Нека бъдат така добри да спазват мерките. Имаме пълната готовност. Ще спазим изискването на Министерството на здравеопазването за аудитории, в които ще бъдат студенти на 4 квадратни метра на човек, т.е. 1,5 метра безопасна дистанция и така нататък. Но нещо друго, господин Янев, имаме потоци от студенти с много голям брой студенти. Това са по правило на нашите най-желани специалности, там и най-много хора постъпват. Това са студентите от педагогическия факултет. Например, тази година в първи курс очакваме 230 души поток. Как много... ще се справите там? Трудно. Много, много е сериозно също така с потоците от студенти в стопанския факултет, разбира се, в юридическия факултет и вероятно лекционните курсове, невероятно, ами вече сигурно е, лекционните курсове непременно ще трябва да бъдат от дистанция на платформи. Вие отчасти ми отговорихте на следващия въпрос, който се готвих да ви задам за най-желаните специалности. Какви нови специалности предлага тази година университета? Даже аз си мисля, че всеки университет е нормално да съдържа в себе си традиция, т.е. да има традиционно утвърдени специалности, там да има насочен интерес. И тази година забелязахме това като тенденция. Традиционно високия интерес беше към специалностите в педагогическия факултет, предучилищна и начална училищна педагогика, предучилищна педагогика с чуж език, начална училищна педагогика с чуж език, право, философия, психология, извинете, и някои от специалностите в стопанския факултет, счетоводство и контрол, финанси и така нататък. Но имам новина, да. И тя е, че тази година имаме засилен интерес към една тенденция, която тръгна от Министерството на образованието. Министерството на образованието осигури изключително облекчени финансови условия за специалности, които приоритетно ще бъдат значими за страната. Да изброим някои от тях? Да. Това са специалностите педагогика на обучението по. Тоест педагогика на обучението по техника и технологии, педагогика на обучението по български език, по чужди езици, по математика, по физика и химия и така нататък, география и история и така нататък и така нататък. Там, където се подготвят учители за преподаватели, за преподаване по различни учебни предмети. Министерството на образованието заяви и публикува това, че учещите се там ще няма да заплащат семестриална такса през целия курс на следване. Не само за една година, защото приоритетната потребност ще бъде много завишена. От системата на образованието предстои да излезе в пенсия една голяма вълна учители. Така че ние трябва да бързаме. Добре, аз ви благодаря много за полезната информация, която дадохте на нашите зрители. Ние ще продължим да следим непременно. Разчитаме ситуацията на вас. В Югозападния университет. Ще отразим и началото на учебната година. Да. Сега към нещо любопитно. Основателят на първия университет в Украйна, Харковският, е с български корени. Името му е Василий Каразин. Учебното заведение е открито през далечната 1805 година. Всъщност това е и един от първите университети в тогавашната Руска империя. От 1999 година Харковският университет носи името на своя създател. Василий Каразин е инженер, общественик и просветител. Василий Назарович Каразин е роден 1773 година в епохата на Екатерина II. Той е бил близък с Александър I, нейният внук е бил близък. Неговия баща е полковник, който получава голямо имение Харковска област. И там той е роден. Дядо му се казва Александър, а прадед му се казва Григорий. И те са напуснали България някъде около времето на Петър Велики. Каразини произхождат от българския род Караджи. Научната и обществената дейност на Василий Каразин е разностранна.
за пръв път открива в Украина метеорологическа станция. По предложение, на негово предложение се открива и първото Министерство на образование в Руската империя. Това аналог на Запада, няма още такива Министерство на образованието или просветата, както него. Проучвания и материали за живота на видния енциклопедист са обнародвани в сборника Василий Каразин «Живот и дейност», който е издаден през 2005 година по повод 200 годишнината от създаването на Висшето училище. Харковският университет е свързан и с известни български възрожденци. В този университет са се учили много българи. Това прави чест на България, че 30 години бил преподавател Марин Дринов, който даже и сега, като отидете там, има си витрина на него посветена. Александър Тимев също е възпитаник на учебното заведение. Завършила история. И аз след това, като завърших една година, специализирах история на международните отношения. Историята на Харковския национален университет е неразделна част от културната и духовната история на Украина. Той е единственият в страната, в който учат и работят трима носители на Нобелова награда. Днес в учебното заведение има над 20 факултета. Александър Тимев често се връща в спомените си към университета. Съпругата му, която е украинка, също е завършила висшето училище. Дълги години Тимев е работил в България като преподавател и журналист. През последните години продължава да се занимава с история и с краеведчество. Събира данни и информация за личности и събития, свързани с родното му село Горна Козница, което се намира в историко-географската област Разметаница. Продължаваме с друга интересна тема – изучаването на испански език в езиковата гимназия в Благоевград. Казвам добре дошли на моите събеседници – Катя Габърска, преподавател по испански език, и на Бояна Чопева, която е ученичка в 12-ти клас. Добре дошли в нашето студио. Добре, госпожо Габърска, първо към вас. От кога се изучава испански език в езиковата гимназия в Благоевград? Здравейте, господин Янев. Привет на всички зрители. Удоволствие е за мен да представя езикова гимназия Академик Людмил Стоянов, град Благоевград. И искам да кажа, че испански език се въвежда някъде около преди 10 години като свободно избираем предмет. Просто ръководството е решило да видя дали учениците ще проявяват интерес към този предмет като чужд език. Оказва се обаче, че е доста голямо желание има от страна на учениците. Тогава ръководството решава то да бъде заложен като профилиращ предмет и испански език да се изучава като втори чужд език. Като преподавател започва госпожа Виктория Самарджиева. Изкарва първи випуск, 98-а, като първи чужд език е френски, втори испански. В последствие, обаче, то бива променено. Първият чужд език е английски, като профилиращ, втори испански. Желанието на учениците става още по-така огромно, защото английски език се изучава още като малки го изучават и вече като втори майчин език. И от 4 години вече съм там. Мога да се похваля, че за втора година успеха за влизане в испански език в езикова паралел с испански език и английски е много по-висок от този с немски и английски. Бояна, на теб харесва ли ти испански език и как се насочи към този език? Да, разбира се, това, което ме насочи към тази паралелка, е фактът, че е един от най-говоримите езици в света и със сигурност би им бил от полза за бъдещето ми развитие. Добре, ваши ученици наскоро участваха в 21-я национален фестивал за училищен театър на испански език. Предлагам ви да чуем част от техните мнения за това какво мислят за испански език и за своите така актьорски роли на езика на Сервантес и ще продължим нашия разговор. 12-класниците изучават испански език като втори чужд език. Испански език е много приятен за говорене, лесен за учене и като цяло доста разговорим в страната и в света. На мен испанският език ми харесва много, защото майка ми е в Испания, работи там и го знае перфектно. И ми харесва самия език като произношение, като самите хора в Испания ми харесват и на мен самата държава много ми харесва.
Част от изучаващите езика в гимназията за първи път тази година участват в фестивала за училищен театър на испански. Форумът се организира от Испанското посолство в България и се провежда в надфис в София. Идеята възниква миналата година, когато гимназията е домакин на Националната олимпиада по испански език. И за да посрещнем участниците, ние направихме постановка на пепеляшка на испански език, която сравнително беше доста добре изиграна от нас като за първи път. И това ни нахъса още повече. Също така и нашата учителка ни нахъсваше да се включим в този фестивал. Всички са доволни от участието си. Усещането е неописуемо, незабравимо. Да излезеш на сцена, в която са изграли днешните звезди на българското кино и театър, е нещо, което не може да се опише с лесни думи. Трупата от гимназията представя Пако Юнки от перуанския поет Сесар Ваехо. Пиесата беше доста интересна и мисля, че на повечето млади хора би била доста интересна. Аз всъщност играх две героини. В началото бях майката на бедното момиче, а накрая се появих като директорката на училището. Коя от двете роли ти хареса повече? Ами, може би майката, защото до някъде повече се приближаваше като мен, като човек. Каква беше вашата героиня? Ами, всъщност моята героиня е дете на прислугата на богатото дете, което е в моето училище, което ме малтретира и тормози. Аз съм богатото лошо момиче, което тормози бедното момиче, което всъщност ми е прислуга. И общо взето, както тя каза, използвам я за всичко. Професора, те керемос! Бояна, ти също участваше в фестивала. Какви са твоите впечатления? Да, разбира се, беше много вълнуващо да излезем на сцената наред с ученици от други много по-известни гимназии от нашата, които реално изучават езика много повече от нас и да, беше неописуемо. Полезни ли са за вас учениците участие в такива форуми? Да, разбира се, всякакви участия, състезания, различни състезания, нали, са много полезни за нас, тъй като имаме възможност да упражняваме езика си и да трупваме ценен опит. Към госпожа Габърска отново сега. Въпреки, че сме в малко по-такава осложнена обстановка, обмисляте ли, ако има нов фестивал през пролета, отново да участвате, подготвите ли своя пиеса, избрали ли сте вече автор? Непосредствено след нашето участие в конкурса за театъра по испански език. Още на следващия ден децата казаха: госпожо, до година сме на първа линия. До следващата година ще ги разбиеме. И още от тогава взехме да обмисляме, да представим Каса де Папел. Това е един сериал, който се върти и много известен сред тинейджерите. Още се казва Хартиената къща. Но не знам дали ще ни позволят, защото обикновено изискванията са да участваме с пиеси от известни писатели, поети. Така че все още е в процес на обмислене. Тези дни ще се съберем и ще обсъждаме съвсем сериозно, защото подготовката започва още от началото на учебната година и е много сериозна. Децата влагат страшно много усилия. Много труд и старание и затова имаме такива постижения. Бояна, ти би ли се включила в нова пиеса евентуално? Да, разбира се, със сигурност бих участвала отново. Добре, искам да те попитам още нещо, преди да приключим нашия разговор. Къде смяташ, че след това ще ти помогнат знанията по испански език, които получаваш тук в езиковата гимназия? Както споменах преди, в бързото ми развитие биха ми били доста полезни. Също така, с каквото и решим да се занимаваме, езиците са богатство, което със сигурност би ни било от полза, независимо в каква сфера решим да се развиваме. Добре, госпожо Габърска, само да доуточним, преди споменахме, всъщност испански език е като втори език. С кои езици тази учебна година се комбинира? Значи профилиращите предмети, това са английски първи чужд език и испански като втори. Имаме и свободно избираем предмет испански език, където се включват ученици, които учат френски с английски или немски с английски, и като трети език избират и испански език. Мога да се похваля, че учениците в езикова гимназия академик Людмил Стоянов са изключително амбициозни, много трудолюбиви, любознателни
и удоволствие да се работи, за всеки един преподавател удоволствие да се работи с тях, защото те дърпат училището, техните мечти са огромни и успехите ни са също много големи, високи. Освен в Националния театрален фестивал, за някакви други форуми, така, да, готвите ли се, обмислите ли участие? Да, мога да се похваля, че не само за първи път, ние от 21 години се провежда този фестивал. От Благоевград сме за първи път участници. Искам да се похваля, че нашите деца също така взимат участие в Националната олимпиада по испански език и стигат, макар и като втори чужд език, достигат до областен кръг. По-нагоре е малко трудничко да се съревноваваме, защото останалите участници всъщност са с първи чужд език, да, испански. Да, вие все пак го изучавате като втори чужд език. Да. В бъдеще какви са плановете така за обучението по испански език в езиковата гимназия? Еми, в бъдеще може да помислим върху проект испански език да мине като първи чужд език, защото наистина интересът към този език е много голям. При положение, че се говори официално в 21 държави в света. И мисля, че с английски и испански децата ще владеят света. Добре, много ви благодаря на двете за участието и в нашето предаване. Ние оставаме на испанска вълна. Актьорът Петър Кьосев сега ще ни припомни част от знаменитата реч за свободата на Дон Кихот от едноименния роман на Мигел де Сервантес. Свободата, Санчо, е едно от най-ценните блага, с които Бог дарява хората. С нея не могат да се сравнят нито съкровищата, които крие земята, нито тези, които тъй морето. За свободата, както и за честа, може и трябва да се жертва животът. И обратно, лишаването от свобода е най-голямото зло, което може да сполети човек. Казвам ти го, Санчо, защото ти видя пиршества, изобилие, на които се радвахме в замъка, който преди малко напуснахме. Е, добре. Сред онези вкусни ястия и ледени напитки, на мене ми се струваше, че се измъчвам от глад. Защото не им се наслаждавах свободно, както бих им се наслаждавал, ако те бяха мои. Задълженията да се отплатиш за направените ти благодеяния и милости са вериги, които пречат на духа да бъде свободен. Помни, Санчо, ако избереш пътя на добродетелта и се стремиш да вършиш само добродетелни неща, няма защо да завиждаш на тези, чието прадеди са били князе и сеньори. Защото кръвта се наследява, а добродетелта се придобива и струва сама по себе си много повече от кръвта. Мигел де Сервантес. Сега към една стихосбирка. Селфи на съвремието. Така е нарекла втората си книга 28-годишната поетеса Елизабет Стоичкова. Да гледаш на света около себе си критично е задължително за всеки интелигентен човек, отбелязва редакторът на изданието и продължава. Селфи на съвремието е една горчива усмивка към пошлото, повърхностно и кичозно поведение на мнозина. Да видим репортажа. Това е втората стихосбирка на Елизабет. Преди 5 години издава първата – Истини, поднесени с усмивка. Разгръщайки новата и книга, се докосваме отново до истини за заобикалящата ни действителност, за недъзите на съвременното общество, за героите на новото поколение, поднесени с сатиричен нюанс, пиперливо, но и забавно, така както ги е видяла и почувствала младата поетеса. Показателни в това отношение са заглавията на част от стихотворенията – горчивата българска действителност, мераклии за властта, не съм от тях, кой се ежи по социалните мрежи. Защо реши да наречеш своята стихосбирка «Селфи на съвремието»? Защото аз мисля, че там отразявам достоверно всички проблеми на нашето съвремие и са поднесени по интересен начин. Елизабет обича да чете автори като Чудомир, Змей Горянин, Йосиф Петров, Христо Смирненски, Михаил Вешим. Избрала си сатирата. Какво е за теб сатирата?
Сатирата за мен е нещо вълнуващо, нещо много приключенско. За мен сатирата е не само комична и усмиваща, тя е и критикуваща и остра. Тя е пиперлива, хаплива. Тя е много интересна. Аз бих могла да цитирам един мой любим сатирик. Ако сатирата е хирургическият нож, то хуморът е сладкият мехлем за раната. А щом е така, можем да кажем и да си пожелаем този мехлем да се продава под път и над път и да се произвежда масово, защото у нас има доста още рани за лекуване. Младата поетеса вече обмисля трета стихосбирка с работно заглавие, забранено за псевдопатриоти, политици и други сноби. А какво те вдъхновява да пишеш? Вдъхновяват ме интересните и ярките личности, и по-точно творците бунтари. Защото те са, според мен, най-интригуващи. Независимо дали са известни или не, защото има хора, които не са популярни, а са доста оригинални, креативни, с чувство за хумор и самоирония и се трудят почтено на собствената нива, така да го нарека. Посланието на поетесата към читателите е да бъдат позитивни и дори в най-трудните за тях моменти да намират сили да се усмихват. Това е финалът на предаването на Знание БГ от Благоевград. Екипът ни ви пожелава приятен и успешен ден!